Аз съм Бобо. Добър вечер, аз съм Фифо. И вие сте с шоуто на Бобо и Фифо. Аз съм 10 години. Аз съм 8 и половина. Не сме малки. Общо сме високи 2,70. Големи сме. И за това ще интервюраме най-големите личности в България. Защо си толкова голям? А имаш ли успех с жените? Има ли депутатки с силикон?